В колко часа ти звъня алармът на утре? Во 13, а 13 часа те поручат. Еба ти глупиот. Са колко би сакал да се заглавиш в лифт? Мочко е ти да дай Господ да се заглавиш в лифт, а не аз. Твоя милена песна от ден. Сиромашите е голема, курища до колена. Пали Йоган Грейсе. Омилена апликация на телефона. Временска прогноза. Седмица или Роял? Осмица. Кратко, първата навивачка песна за МД-та, што ги тешо детекнува. Пали Йоган Грейсе. Види пичка, смей се. Нурни, нурни. Кое ти омилено емоджи от Гумино? Да си на мое место, са кога би направил 90 секунди. Ами... Па... Со... Со Господ би направил, бе. Най-голема глупа, што си я слушнал за себе. Глуп си! На што би ти ги потрошил последните 500 денари во джеб? Да ти кажам право, кем в казино и в кладилница. Омилен супер херой. Бетмен. В уста ти га метнем.